И здравейте хора и добре дошли в днешното видео. Както виждате, ще играем реално Roblox, но ще бъде една много готина игра, а именно Bloxogun. Това трябва да е Bakugan. Всеки, който е гледал анимацията или то аниме, няма значение. Всеки, който го е гледал, знае какво е Bakugan. И мога да кажа, че това е много добро копие на играта. Като тук имаме шоп, можем да си купуваме Bakugani, като шоп се сменя на 1 час. Тук имаме секрет. То не е секрет, а специален покемон, според какъв елемент сте избрали. Тук имаме командни карти, от другата страна имаме игрови карти. Общо взето играта е много готина, така че мисля да почнем да играем, като можете да играете с хора, разбира се, може да играете и срещу ботове, защото като сте в началото с хора няма да е много честно. Ще направя една игра с бот, да ви покажа какво точно се прави, като трябва да имате предвид, че играта струва 400 Robux. Да. Знам, че играта струва 400 Robux, но значи дават ви да изберете между трите ви игрови карти, като аз ще избера картата на Преяс, което като се замисля беше най-тъпото решение през живота ми. Значи, както виждаш, сега е мой ред, не мога да поставя нова игрова карта и имам точно 3 Бакугана. Тъй като избрах картата на Преяс, което беше много тъпо, няма да играя директно в Преяс, а ще играя Рагнарок. Май така се казваше. Но, както виждате, Рагнарок. Всъщност ще намаля звука и ето така приключвам хода си. Съответно, сега NPC-то играе на, разбира се, игрова карта, защото може да се го позволи, понеже не го пред. И да видим какво пуска. Той пуска, пуска Крутал ли беше това, не си спомня много. Не Крутал, не си спомням, трябва да спра съобщението. Така, той пуска ето тази карта. И активира абилити, което то сваля жетони. Но, сега е мой ред. Не, тъй като той ме отрови, ми сложи абилити, аз не можех да играя, но да видим тази карта какво прави. Така, значи ето тази карта е много готина, защото превръща всички Бакугани в Аквус и той не може да си играе неговите дарба карти върху своите Бакугани. Мисля да пусна Рагнарок, или беше това? Не, това беше Лимилас. Мисля, много готина игра, както виждате, буквално Пич се опитал да го направи 1:1, евала за което. Има някои работи, които не ми харесват и ще поговоря за тях. Именно, че имаме тук по 6 дарба карти, което знаете, че в оригиналното аниме имаме по 3 дарба карти. Да, 3 игрови карти са, но са 3 дарба карти, а тук са 6, което това много ме дразни. Но сега знаете ли какво мисля да направя? Мислям да играя... всъщност той имаше... Знаете ли какво? Ще ви покажа един много готин ход. Ето ще докажа защо Аквус е най-добрия елемент. Пускаме Преяс в битката, който дори не съм го макснал. Забравих да кажа, че всеки герой... Така... само трябва да приключа реда. И това той има командна карта. Но гледай сега какво правя. Ако знаете водния мираж, какво прави от анимето, той, водния мираж, ми дава да сложа Бакуган на неговата карта и неговата игрова карта се обезмисля, което това ми прави автоматична победа. Това е много готино. Това е адски готино. Докато мисля, че може да използват максимум 3 водни миража в дек, което е скандално счупено. Според мен трябва да се ползва само по една. Сега той спуска Косача. Всеки знае кой е Косача, ако е гледал анимето. Но това, което тръгвам да ви казвам, е, че всеки Бакуган има по 25 левела, които тези 25 левела трябва да се изфармят. Аз игрова... Всъщност, аз ако не играя... той пусна на моята... Сега, той пусна Косач си на моята игрова карта на Преяс,
която е силова карта, мисля, че се казваше, която ще активирам и буквално жета му става двойна. И той да си пусне... той май ми обезмисли игровата, да, точно така, но аз пак го вода по Ж. Защо го вода по Ж? Защото, ще ви кажа, това е най-лесният бот, понеже той е първия бот и той не си апгрейдва жето на Бакуганите, така да го кажем, защото когато ти левел-ъпваш един Бакуган, нали, когато ви казах, че те има 25 левела, ти левел-ъпваш неговото Ж. В началото този Бакуган започва да играе с много малко Ж, но когато го направиш на 25 левел си стига макс Жето, което по принцип е и в сериала. Което това е много готино. И исках също така да кажа втората причина, защо много не имам... Добре, аз пак го водам, но ще бъде твърде лесно да го бия. Затова тази карта ми дава 50 Ж. И мога да приключа рунда. Моля те. Така, най-вероятно и той ще играе. Не, той няма да играем. Добре, общо взето го победих и виждате за какво става на въпрос. Тръгвах да казвам, сега ще ви кажа какво е второто нещо, което не ми харесва, освен че има само 6 дарба карти. Значи, ето сега ще видите, прес взима левел, той е на 21 левел, максимум е 25 левел. И някакъв пич прие, така че нека да се сбием, за да ви покажа горе-долу каква е механиката, още сега срещу истински опонент. Мога да загубя, няма да лъжа, видеото го снимам, нали, ясно е, че го снимам, но отдавна не съм играл. Сега, имаме Рагнарок. Добре, той е Вентус. А как е Вентус? По цвета отзад. И той е пръв. Имаме два водни миража, хора. Това е много добре, защото по този начин можем да му елиминираме два Бакугана много добре. Буквално така. Не. Другото, което не ми харесва на играта, че когато си изберете някакъв елемент, примерно Вентус, вие мога да купувате всякакви Бакугани. Той е купил Хаос Бакуган. Това е също другото, което много ме дразни, защото не е присъщото, не е някак да се усеща носталгично. Но нищо. И е другото нещо, което забравих да ви кажа, може и да съм казал, но забравих, но ме дразни, когато някой ползва Хидроноид. Защото когато Хидроноид го има във всичките версии, той буквално е много щупен. Всеки го играе, всеки ти пуска оная карта, дето ти елиминира Бакугана и това е ужасно дразнещо. Буквално трябва да го има само в Даркус, за да ги няма тези проблеми. Можете да комбинирате и Бакугани. Той е карва монарх. Може да комбинирате Бакугани, защото в играта го има тройния възел. Вода, огън, светлина и тъмния възел. Там Даркус, Вентус и Суптера. И затова може да имате различен вид Бакугани. Същото искам да ви кажа. Тук Преяс, той... ще играме на... Преяс си сменя елемента, както и в сериала. Тук мога да го смена само на два елемента, а именно на Даркус и на Суптера, но това пак е мега яко. И сега ще ви... майко, миличка, забравя съм как се казва. Той вкара тройна битка, ако не се лъжа. И изкарва... как се казваше? Скайрис, верно, Скайрис. Сега, маля 460 Ж. 7. Дали да пробваме? Хора, тук много рискувам. Много рискувам. Знам, че няма смисъл. Също така... let's go! Много рискувам. Но той има още дарби, които може да наспами и да си апгрейдне Бакуганите. Според мен той това не го очакваше. Но да видим. Той си мисли, че съм опаднал в капана, но аз имам косове в ръкава си. А ако стане напечено, ще спаса единия Бакуган с водения мираж. Той сега мисли... добре, играе нещо. Какво игра? Не! Да издухване! Абсурд! Не мога да си играя Преяс! Хора, това е скандално. Това не го очаквах. А знаете ли какво?
ще спаса Рагнарок, понеже му имам силовата карта и Лимилас ще го пожертваме, но няма как. Поне унази игрова карта се обезмислила. Но няма как, Лимилас трябва да се пожертвам. Поне да спаса единия. Братле, аз не знаех, че той ще има. Това като издухване ли беше с този вятър, ама тази дарба карта не я очаква. Сега, той пича има още 2 игрови карти. А при мен ситуацията не е много добра. Също тръгнах да казвам, че не съм играл от отдавна. Сега той ще играе на неговата, да, която е активна, разбира се. Проблема е, че нямам повече... какви карти бяха? Нямам повече водни миражи. И вече не знам как ще процедирам. Сега това... Ал Бакуганс... The card are return, окей. Аре ще играя това. Понеже сега другата игрова, която съм поставил е силовата на Рагнарор, няма много смисъл. Затова ще играя Преяс тук. Няма какво просто да правя, не мога да атакувам. Най-добрият начин сега ще е просто защита. Той съответно ще трябва да играе нещо най-накрая. Но не знам дали ще го победа. Играе с Кайрас на Преяс. Не, играе с Кайрас тук, това е много интересно. Или, човек, той може да ми даде издухване. Примерно и маля колко же има. Ако прати Рагнарор на тази карта, буквално ще му удвоя мощността. Но не знам какво е намислил. Не знам. Да, тук ще играе. Но не, сетих се. Той сигурно има още една такава карта, която ще я пусне да подкрепи Варвара. Сега ще видите, че точно това ще стане. Защото Варвара му има абсолютно никакво же пред моето. Дали това ще стане? Да, точно това стана! Хора... Да, добре! Не ми да си отворя. Да, точно това. Човекто дори не ми даде да си отворя игровата карта. Не, това беше мега ясно, мега тъпо. Между другото, също така искам да кажа, че не знам горе-долу не обичам, когато някой ми предложи така битка. Той ме е видял, обаче аз него не съм го видял. Защото отстрани може да предложите битка на някой да му видите лева и такива работи. Но мразя, когато някой ми предложи отстрани, защото аз не съм го видял този човек какво играе. Не, това най-вероятно го губа. Аз няма. Ако Рагнарор победи Варваруса и пусна Варваруса на Скайрес, го има шанса. Ще се борим до зъби. Той не би трябвало да има такава трета карта. Ако има такава трета карта, аз ви казвам, че това е много тъпо. Той има такава трета карта. Аз затова ви казвам, че е много, много тъпо, когато има буквално трета такава карта. Защото ти само я спамиш, защото това не е скилса. Не, знаете ли какво? Аз го приключвам. Проблема е, че нямам трети воден мираж. Щом те ще спамат и аз искам да спама. Но аз нямам трети воден мираж. Искам да ви кажа, че много мразя, когато имаме 6 дарба карти, защото ти му просто да ги спамиш тея и той другия нищо не мога да направи. Което това много ме дразни. Но, щом те ще го правят, и аз ще го правя. Именно, има ли воден мираж? Има Син Стелт отново, който няма да ми помогне. Няма воден мираж, брач. Нищо. Но това ще е за това видео горе-долу. Разбрахте каква е играта и колко е готина горе-долу. Да можете да харесате, споделите, абонирате и ще се видим пак. Чао!